Ти си много оборотен. От да се прави тук на тишкар, не му чувам даже приказките от леко. По-сериозно и по-спокойно е. Гледам как са напълно тук да лафикат. Това човек го каза за четвърти път. Ма нищо за здраве. Простено ти е все пак с много глупо момче. Няма нищо. Простено ти, нали ти казвам глупост. Що му казваш? Такива като тебе, знаеш колко ги знам. От един месец човек ми мрънкаш да дигам и сега ми мълчиш като някакъв и като говориш са напълно тук като първия мангал. Кой мълчи, бе? Ора говоря, бе.